чувство, че хваща по-голяма част от екрана. Добре. Тоест, идеята е днес да ви покажа най-различни приложения на т.е. начини, по които може да направите изписване на текст. Не ми гледайте шрифта. Такъв е имал в този момент, който съм го правила. Тъй като това е информация, която съм написала с някакви по подразбиране шрифтове, които съм конвертирала в маска и вече маската съм използвала, за да изпиша текста. Ето как изглежда самата анимация. Горе-долу се вижда, като ето така, ако скролна с маркера за времето, ще се вижда по-добре. И тук отстрани съм написала кое как съм направила. Общо взето се повтаря едно и също. Просто съм направила дупликейт на слоя и съм сменила настройките на ефекта, който съм използвала за анимация. Тоест темата днес е изписване на текст чрез анимация на ефект Stroke и чрез анимация на ефект Scribble, който ще направим като практическо занятие в края на часа. Това е единият пример. Тук единственото нещо, в което съм използвала анимация с Range Selector е ето този текст отдолу. Тук имам анимиран... Избрала съм някакъв подразбиране. И имам анимация на Scale и Blur по едната и по другата ос. Отново използваме Range Selector, т.е. да кажем, че анимацията започва от началото към края на текста. От началото, откъдето започва изписването, отляво надясно. Казвам това нещо, защото ефекта, който използвам, една голяма част от ефектите, които се употребяват за анимация на текст, работят по същия начин. Т.е. ако натисна U от клавиатурата и ви маркирам всичките слоеве, по които има някаква анимация, ще видите всъщност, че навсякъде има Start или End анимация. Тоест, тук пише Range Selector, нали, това е ето този текст. На него му е анимирана опцията от ляво надясно, т.е. от началото на изписване на текста. В оригиналния, вижте даже той как изглежда, тъй като тук освен анимация на ефекта съм сложила и режим на смесване, който, нали, да позволява да светне това нещо, и когато го изолирам, вижте, на почти нищо не прилича. Та ефекта, който съм приложила, позволява да използвате маската, върху която да предвижите все едно контур. Тук отново съм анимирала или Start или End, едно от двете. В случая явно съм анимирала End позиция, след което съм направила дупликейт на слоя един път, втори път абсолютно същия ефект, същата анимация. Малко съм ги изместила едно след друго, за да се появи първо едната част на текста, след това следваща и третата. Като тук естествено виждате, повторен същия слой с сменени настройки на ефекта. Разликата е и в това, че вече не е с режим Add, ами е с режим Color Burn, тук като смесване. Това е ето този слой. След което още веднъж дупликейт на самия слой, отново промяна на самия ефект. Тя да видим така, ако отворя дали ще се вижда цялото нещо изписано. Оголемила съм размера на четката. И тук ще покажа какво означава Reveal Original Image, начина по който се изписват нещата, и съответно това е. Няма нещо по-различно. Изключвам ги от Solo Mode. Сега виждаме, тук имам един, който е добавила съм още някакви ефекти, които почти не се виждат, така че този слой съм го изключила да не се вижда. И съответно този
пък Shape Layer, той е векторен слой, с който почваме да се занимаваме и днес малко. Той играе ролята на декор. Тук имам един правоъгълник, в който имам запълване, което е, виждате, градиентно и мога да го управлявам. Това нещо също бих могла да го анимирам по принцип и разбира се да му сменя цвета и така нататък. В момента аз съм го сложила само като фон. И съм го направила тук. По принцип вие може от Илюстратор да си импортнете всички тези неща. Въпросът е да са на отделни слоеве. Това е различното. Значи какъв е този ефект, който използвам? Селектирам оригиналното изображение. Може би не е най-добрата идея. Може би нещо, което е малко по-прилично на вид. Ето това да кажем. Сега тук пък съм сложила... Добавила съм цвят, за да включа всички слоеве, тъй като това е в режим на смесване Color Burn, съответно цвета се променя. Моят оригинален слой е бил с... Нека да махнем запълването. Бил е с червен цвят или розов някъде. И тъй като много силно започва да се вижда на екрана, съм решила да сложа нещо друго, с което фактически да променя изцяло вида на този слой. Така махам прозрачността, така да се вижда. И тук ефекти по принцип как се слагат. Ето това е единственото нещо, което има анимирано тук. Ефекта Stroke. Да видим къде му е анимацията на този слой. Ето тук му е анимацията на този слой. Сега ако изключа ефекта, фактически ще се вижда всичко изписано. Ето и анимацията тук. Ключовете започват от 0%, т.е. по малко по-различен начин работи от Range селектора. Тук сме анимирали старт позицията от ляво надясно, а тук сме в ефекта, който използвам Stroke, съм анимирала отново фактически от ляво надясно, но разпъвам от старт, от началото към края. Ето тук отново имам старт. Виждате ли? Старт и End, едно от двете. Аз съм ги занулила върху старт позицията. 0 старт и 0 End. Когато почна да местя, натискам с левия бутон и местя в момента, започвам да разкривам информацията, която е скрита отдолу. Какво, натиснах Ctrl-Z, какво означава скривам или разкривам? Ами, означава, че движим всъщност една четка с определена големина върху, сега ако променя размера на тази четка, намалям я, вижте какво се получава. Движи се по контура на маските, които съм екстрактнала от текста и съответно мога, разбира се, да оголемя дебелината на тази четка. Естествено не трябва да прекалявам, защото ако го направя всъщност по време на самата анимация, може да започнат да се появяват някакви части от страничните букви, както ето тук примерно се вижда. Но това няма как да го избегна в момента. Това са някакви детайли, които предполагам вас няма толкова да ви вълнуват. Въпросът е да прецените колко точно дебелина на тази четка ще ви е нужна, за да покриете цялата буква, защото ако я вижте както в момента по-малка, отколкото да разкрие цялата буква, фактически започват да се виждат разни неща, които не има мястото там. Или ако го намаля прекалено много, ще се получи, разбира се, изписване по самия контур. Сега тук Start и End, мисля, че няма какво толкова да го разглеждам. Имам три опции, които са по-различни. Значи On Original Image показва ви дебелината на контура на четката в момента. Вижте тя с какъв цвят е, с някакъв безобразен, разбира се. Това няма никакво значение, защото аз съм избрала режим на смесване, с който да покажа текста отдолу. И фактически
тези две неща си взаимодействат, за да се появи съответно този текст. Аз ще ви кача проектите, които съм подготвила тук, за да може да си ги разглеждате и в къщи. Другите неща са, нали, дупликейт на този слой. Сега ще отворя горния, селектирам само него, маркирам го и тук имам отново същия строк, същата анимация, само че тук вижте единствената разлика е, че контура е малко т.е. четката е малко по-тънка и съответно тук вече не е Reveal Original Image, ами е върху прозрачност. И за да може този слой да се смеси с другия и съответно да се получи, ето като се приближа, виждате по какъв начин се смесват двата слоя. Какво е различното тук? По принцип имате, ще избера този, защото изглежда по-готино. Може да се използват всички маски. Да, записвам. Да. Тук имам, значи една маска може да бъде. В момента е само една, защото махнах опцията върху всички маски да се изписва текста. Като сложа върху всички маски, мога да избера поетапно да се изписва текста по маските или, както съм го направила в случая, т.е. имаме поетапно първо, втора, трета, пета, десета. Ако изключа Stroke Sequentially, всичките букви ще се изписват едновременно. Това са общо взето настройките тук. Друго общо взето не е толкова съществено важно и така съм... виждате, че единствено дебелината на контура съм променила и фактически тук дали да е On Reveal Original Image или On Transparent. Сега тук оригиналният текст, като го селектирам, той е дори със същата дебелина на контура, само че цвета тук на маската, т.е. на строк ефекта, който се движи по тези маски, е някакъв друг, защото за да мога да го използвам в режим Add. Дори може още някакви ефекти да сложим, Glow и някакви други неща, но по-важното е къде са самите маски. Вижте колко са тези маски. И като кажа, че After Effects не обича кирилицата, не лъжа. Виждате, тук по принцип би трябвало да ви изпише или маска 1 да ви напише, или пък да ви напише самата буква, но той явно не може да ги разпознае и съответно използва някакви други символи, с които да посочи коя маска фактически в момента виждаме. Тоест, ако пусна ето тук в превю прозореца Toggle Mask and Shape Path Visibility, ще виждам съответно този цвят на коя маска отговаря. По принцип, когато конвертирате текст в маски, то беше предния път го показвах, взимате Type Tool, натискате това е доста голямо. Това е голямо. И пишете примерно така. Тук имате, ето го, появи се слоя. Ето този слой. И тук имате Create Shapes from Text или в момента сме на Masks from Text. Маската ми е нужна, за да мога да насложа върху нея ефекта Stroke, с който изписвам този текст в случая. Иначе би трябвало да мина и да нарисувам с инструмента Pen Tool върху всяка една буква да направя пътека на ръка, което е, нали, прави се по принцип, но в случая, нали, чак ако искате някакъв много специфичен ефект да направите, тогава има смисъл. Тоест тук десен бутон, Create Mask от текста и ето в момента той ми направи, понеже е на латиница,
изписва буквите, които трябва да се получат тук. И вече знам кое е N, кое е B и вътрешната част на B и кое е U. Съответно имам и този шрифт. Сега, даже ако съм достатъчно умна, просто ще дойда, ще направя копи-пейст на този ефект и фактически ще го приложа върху тази анимация, която сега направих. Тоест текста, който екстрактнах в маски. Ctrl-V. Ето, появиха се ефектите, появи се цялата анимация и безобразно грозния цвят, разбира се. Така, тук в режим на смесване, естествено, нормален. Така че, ако... Ето, затова бях махнала видимостта на маските, защото те пречат да се види какво се случва на екрана в момента. Ето, изписва се съответно текста. Ако дойда тук и променя контура, ще се изписва вече, разбира се, по малко по-различен начин. Ще излиза извън формата на цялата маска, но ако сменя тук вместо Transparent Reveal Original Image, фактически ще ми показва белия слой, върху който са тези 4 маски, тъй като цвета на самия слой е бял. Това квадратче ми го показва това нещо. Изглежда малко по-различно. Може би ако оголемя самата четка, ще се изписват вече цялостно самите букви. Може би още да го увелича. Ето така. И по този начин съм направила това нещо специално тук. Най-накрая в лекцията ще покажа конкретно това. Текст с shape ще направим като отидем да работиме с шейпове. Сега тук съм направила една картичка, която е малко смешна. Нека да я видим. Сложила съм сняг и съм анимирала текст. Сега пак казвам, този шрифт, каквото е имало инсталирано, явно и при мен го има инсталирано, защото се отвори. Иначе нямаше да се отвори. Това тук всичко това е редактируем текст, т.е. мога да дойда и да му сменя съдържанието. И евентуално, не знам дали го има на кирилица. Не, няма го на кирилица. Примерно. Сега анимацията се запазва. Тук отново имам анимация с Range Selector, обаче съм анимирала разни други опции, които са в аниматор 1 и излизането ми е с готов аниматор 2. Сега аз просто ви показвам примери, не е нужно такова нещо да правите. Показвам ви какво може да постигнете чрез опциите на програмата. То не е никак малко. Сложила съм и Glow ефект, който съм анимирала. Ето тук само се появява. Ето това специално. Иначе отново, тук пък маската ми е пътечка, по която да се извърши това движение. Иначе Shift и клик, ако променя самата маска, целият текст следва тази нова пътечка. И сега... боже, колко бързо се движи. Сега вече се движи по друг път. Спира за малко, оголемява се, светва и така 1000 работи се случват. Просто съм го направила, за да мога да покажа на студентите какви чудеса могат да вършат тук. Тоест, в този случай специално маската вижте, тя не е затворена, не е кръгче или нещо друго. Всъщност аз бих могла
кръгче да нарисуваме, или квадратче, или триъгълник, или някаква друга пътека, която може да си нарисувате в Илюстратор. И тук, където в момента се намираме върху маска номер 1, като копирате илюстраторската пътечка, тук върху маската натискате Ctrl-V и тази информация ще ви се подмени с това, което сте направили и селектирали от Илюстратор. Тук снега може би да го спра за малко. Къде ли е той? Може би тук. Да. Просто прекалено много неща съм анимирала. Този Shape Layer тук, който виждате, неговата функция да играе ролята на чертичка, която се изписва общо взето по същия начин, както в ефекта Stroke. Имам анимация на старт и end позиция и дебелина на тази чертичка. Затова ви показвам няколко проекта. Ето е дебелината на чертичката в момента започва да се оголемява, докато се изписва цялата тази чертичка, след което изчезва, нали, в другата посока и така. Показвам ви такива проекти, защото идеята, поне моята, е да разберете, че голяма част от нещата се анимират чрез едни и същи опции. Така че да се надяваме да стане малко по-разбираемо. Сега, мен ми е ясно, нали, че този проект е прекалено много натоварен с разни неща, които може и да не са ви чак толкова интересни. Но тук имам няколко слоя, т.е. първо се изписва Весела Коледа. Тук бих могла да го сменя, разбира се, надписа с И. Анимацията отново ще ми се запази. Това е този зеления слой. Тук имам появяване. Чрез явно е блър, доколкото виждам. Bullet Train и Evaporate аниматори. Това са такива готови анимирани пресети, които съм избрала и съм ги сложила за началото на анимацията и за края на самата анимация. Тук са разместени, по принцип, като сложите първия ефект, той обикновено е ето тук горе, но сега в момента са разменени. По-важно е къде се намират ключовете на тази анимация. Анимирано е Opacity, да, и Blur, след което тук отново има Scale, Opacity и Blur анимирани за изчезването. Така. Съответно, тук някакъв друг слой съм сложила, нещо съм показвала. И ето тези пък Happy New Year. Това са всъщност 3D слоеве. Те условно са 3D, защото просто на тези слоеве им е разрешено да се движат по Z. Значи имаме X и Y координатни системи, което е на Y е нагоре и надолу, X е наляво и надясно, червената чертичка, стрелкичка, а Z е синята, което е към нас или по-далече от нас в дълбочина. Това нещо се прави като включите ето този бутон. Даже като го посочите, би трябвало да ви каже за този леер има включен 3D слой, т.е. просто разрешавате на самия слой да ползва още една ос. Когато направите това, се случват няколко неща. Получавате ориентация по X, Y и по Z. Ето така. Аз съм анимирала ориентацията малко по-различна от ротация по X, Y и Z. Няма значение кое ще използвате. Въпросът е да не ги бъркате, да не ги анимирате всичките, защото просто ще се объркате кое какво представлява. Иначе, ако отворя, да кажем, някой слой, който в този момент е двоизмерен, няма значение дали е текст, за да ги сравня
Тук имам Anchor Point, това е надписа и зеления текст. Аз гледам само опциите. Имам Anchor Point, което е по X и по Y, това е точката около ротация. Position, който е X и Y. А тук долу, този слой, който съм селектирала в момента, Happy, има Anchor Point по X, по Y и по Z. Това е разликата между 2D слоевете и съответно 3D слоевете. Анимирал съм една единствена опция, виждате, даже ако го изолирам, просто повече ключета съм сложила. Подминава няколко пъти последната си позиция, която би трябвало да е 0. Обикновено започвате отзад напред да анимирате отново, т.е. 0 е начинът, по който би трябвало да изглежда този слой, нали? Когато е фронтално обърнат към нас. И вече от тук нататък използвам няколко такива файлчета, т.е. ключенца, с които променям информацията тук. Даже когато правите, ако ви е интересно, разбира се, ако имате желание да направите такъв 3D слой, той би могъл да бъде екструдиран. Не си спомням дали ви показвах такива работи, може би. Но тук имате едно view. Когато имате 3D слой, може да си включите, като във всяка 3D програма, може да си включите 4 вюта. Тоест, това ви е каквото виждате на екрана. А ето тук имате поглед отгоре, поглед от фронтално и поглед от дясно. Вижте, той изглежда като чертичка, само като поглед от дясно. И съответно това са, нали, ако някой му е интересно да прави 3D слоеве. Мисълта ми е, че ако си пуснете така странично, ще е по-лесно да се ориентирате напред ли се люле или назад, защото не винаги човек може да разбере, гледайки само отпред. Сменям тук отново на едно view и общо взето съм анимирала единия надпис, след което Duplicate, сменила съм текста и съм ги свалила малко по-надолу. Нищо не съм променяла по тях, просто Duplicate, смяна на текста и малко ги издърпвам така назад. Айде и от клавиатурата, за да не се появяват едновременно на екрана, иначе ако ги събера, не че няма да стане. Просто ще се случва малко по-бързо действието, след което тук имам отново Range Selector, на който пак старт позицията съм анимирала. То има ли изчезване? Явно има и изчезване. Доколкото виждам, това е Scale. Ето Scale. И тук, за да... хитро съм се сетила. Тук съм сложила смяна на от това да добавя в началото, защото добавя от нищото започва. Ето го, от нищото започва. Появява текста, спира появяването на текста. И тук в режим Add, т.е. добавяне. Нещо като при маските. И явно съм се сетила да го сменя на там, откъдето желая да започнат да изчезват буквичките. Сменила съм режима от Add на Subtract с ключ плюс клавиатурата, значи един близък, който е в режим Add и един близък, който е в режим Subtract, и от тук нататък вече минус от клавиатурата започвам изчезването на буквичките. И така не ми се налага да слагам втория аниматор. Преди да продължа с снега, дали ще имаме време? Май няма да остане време.
Така, текст. Аз съм направила два варианта, качила съм ви банерчета от тях. Тоест тук имам stroke ефект и още един ефект, който се нарича Scribble. Отново съм написала текста с някакъв шрифт, който е имало на разположение. В момента аз го нямам. Ето го оригиналния файл. Нали, това е редактируем текст. Мога да напиша нещо друго или да махна. Ctrl-Z натискам. Само че шрифта, който съм използвала, в момента го нямам. От него съм конвертирала само... Ето така да махна ефектите. От него съм конвертирала кривички, т.е. маски. Ето ги. И върху тези маски фактически работят тези два ефекта. Сега ще го направя на място. Ако това, разбира се, е нещо, което ще имам 3 ключа, тук не е ясно. Така, включвам ефектите. Това е единият ефект. Scribble. А това е контура. Той ми е stroke ефект. Това, което ви показах преди малко. Тоест, ако изключа Scribble и оставя само stroke, ето го къде е, ще имам само контурче. Ефекта Scribble премахна цветния текст. Ето, изключвам го, тъй като той работи в режим On Transparent, а тук съм On Original Image само на Stroke. В момента, ако махна всички маски, моля да ги селектирам всичките маски, вместо Difference None, целият ми слой е с червен цвят. И върху него има ето ги тези маски, които в момента се виждат. Какво беше? Subtract. И не, Difference ли беше? Ctrl-Z че натисна. Difference, забравих. Добре. Difference. Махам ги тези, да не ми се виждат маските тук. И това, ако го сменя на On Transparent, тук също няма да се вижда съответно слоя, цвета на слоя. И двете анимации само ще показват прозрачно. Първо се изписва stroke ефекта, просто анимацията му е в началото, а след това се появява Scribble ефекта, който в момента съм го изключила. Сега тук и на двете места е анимиран само End. Ето, включвам го. Да, но тук явно, за да се смесят, трябва да сменя режима от едното на другото. Добре, тия ще ги скрия и пиша нещо. Какво да напиша? Може ли да е на кирилица? Ч на Г. Align по средата. Това ще бъде шрифта. Не знам какъв е. Къде е този шрифт? Character. Minion Pro, някакъв супер стандартен. От него може би не това. Къде мога да раздалеча малко буквите една от друга? Ето така, поне да се чете какво е. Става ли? Разрешавате ли да пипам по шрифта? От тук десен бутон. Удивителна трябва ли да имам? Окей. Ох, това изглежда още по-ужасно. Оп. Ами аз нямам много инсталирани
Всъщност не знам дали имам инсталирани. Би трябвало да имам доста кирилски. Да използваме на университета шрифта. Мога ли да го напиша тук? Хелън. Ето тук Хелън. Ултра Блак. Има го на сайта. Само, че не мога да си спомня къде. Трябва брандинг, където пише. Аз ще ги сваля там и ще ви ги сложа. Така, може ли? Боже, не ми харесва. Това е много голям проблем. Кръста. Леле, това харесва ли ви? Става? Или не? Добре. Не, ужасно е просто, но как ти да е. Така, ефекти сега. Какво трябваше да сложим? Тук първо stroke да сложим, само че трябва да сменим, да, на латиница, stroke. Къде е този stroke? Generate stroke. Не, първо трябва да го конвертирам в маски. Десен бутон, create маски от този текст. Значи той автоматично веднага ми изключва долния слой, който е оригиналния с текста. Няма го вече, не се вижда и ми дава тук outlines, маски. Като цъкна, ето ще виждам маските. И сега stroke отгоре. Може би този лер да го направя с някакъв друг цвят, все пак да не е такъв, ми е някакъв жълти никакъв. За да се вижда белия контур. Може и така да го оставя. В смисъл, не е проблем по принцип, обаче идеята ми е да се появи текста, нали, а не да се вижда отдолу ефект. Тоест, ето така. В момента се вижда всичко. Нали? А пък аз искам с този ефект да скрия или да покажа някаква част. Сега тук ще сложа brush size някакъв, може би по-голям, за да има хубав контур. Това може да е червен цвят, може да е черен цвят, нали? Каквото си изберете, или някакъв графитен такъв. Не знам. Brush size да е 3. И тук вече ще му кажа на всички маски да се приложи. И сега вече се вижда и върху останалите маски. И Stroke Sequentially означава, че ще се изписва първо първата маска, след това втората, ето първата, втората, третата. Ако искате да ги размените, т.е. начина по който ги подредите, ще се отрази и на самото изписване на този текст. Ако преместя гъто в началото, анимацията ще започне, ще напише първо Г, след това Ч и след това Н. Натискам Ctrl-Z, за да го върна. И съответно, ето защо съм използвала, прибрала съм End към началото, към старт позицията. В момента двете са на 0. Затова е анимирана End позицията. За да може да разкрива. Ето така, даже F9 ще го натисна. И сега имам това нещо. Ако искам Scribble да приложа, пак търся ефекти и пресети. Ако не виждате, изтривам предишното търсене, ако не виждате прозореца ефекти и пресети, Window, Effects and Presets. Само че сега го изключих, естествено, много направих. И тук пиша Scribble. Drag и Drop. Сега, понеже има значение как подреждате самите ефекти, единия може да изтрие другия. Затова моя Scribble беше преди Stroke ефекта, за да може да се комбинират двете едновременно. Сега ще остава контура черен, разбира се, за да се отличава от белия
който е с този ефект Scribble. Тук отварям отново под менюто и ще му кажа, нали, не на Single маска, ми да използва всичките маски. Само че в този текст, който аз сега написах, нямам режим на смесване. Какво означава режима на смесване? Означава, ако имате примерно О е съставено, или А, те са съставени от две маски. Едната, която е външния контур, а другата, която е вътрешния контур, и съответно тя е с някакъв режим на смесване, за да може, нали, да изреже прозрачност в външния контур на О. Нали, difference или subtract или нещо в този смисъл. Така че ако не ви работи, примерно, като изберете All Masks, трябва да изберете другия вариант. Using Modes. Аз в случая няма значение какво ще избера, защото в действителност нямам нито О, нито А, нито Б, такива, нали, букви, в които се налага да се използва Modes. Даже това, което мога да направя, понеже, нали, трябва да се учим как да си пестиме работа, не знам дали ще стане. Копирам анимацията от единия ефект и сега искам да я сложа на другия. Обаче, може би трябва да сложа ключ на End. Не съм много сигурна. Сега ще го селектирам този и да видим, като натисна Paste, дали ще разбере какво искам от него. Не. Добави ми stroke втори път. Ако сложа ключ на End, дали ще разбере какво искам? Paste. Ето, разбраме този път. Сега и двете анимации ще се случват едновременно. Ще има изписване на контура и съответно добавяне на Scribble. Мога да ги изместя малко. Първо да започне изписването на контура, след това път този Scribble да запълва вътре и така. Ето, по този начин съм направила съответно анимацията, която видяхте преди малко. Сега, естествено, има доста настройки, които бихте могли да промените. Първо мога да го направя същия цвят контура на долния ефект Stroke, а пък тук евентуално може да смените примерно Outside Edge. Вижте как ще изглежда ефекта. По този начин. И така, това са... Виждате колко бързо става. Проблема е, нали, че използваме цели два ефекта. Даже ако искате да ги кръстосите, примерно да имате штриховка такава стандартна, която да е примерно надясно, може да кръстосите втори път да направите Scribble, който да е в обратната посока и да се получи по-различен ефект. Сега, това беше пожелание на студентите преди, мисля, че 2 години. Те искаха, беше модерно, нали, такъв тип ефект да се използва. От тук, вече като имам готова анимация, тях мога да експортна GIF. Това е по-важното в случая, освен, нали, самата анимация, мога да си ги затворя ето така нещата. Този строк защо изглежда леко розов? Защото е леко розов. И така, какво мога да направя? Мога да направя още една композиция, в която да сложа тази. Значи, не знам, всяка година питам студентите какъв е някакъв стандартна големина, банер или нещо такова като размери, и не получавам отговори до момента, затова отварям в After Effects и тук има... Да, кажете ако. 320 на 825, добре. Боже, тук са го махнали в новата версия, няма банер. В старите имаше.
Как казахте? 320? 300... Добре, 320 на 800... Колко казахте? 50? 55. Окей, ето направихме къстъм и тук ще го кръстиме за гифче. Ето така. Много ми е късичко продължителността, може би, не знам. Сега този банер е празен в момента. Аз тук ли го направих? Тук го направих и искам в този вариант, който... О, боже, те са ми две. Добре, това е празното място, където искам да сложа анимацията, която направих сега. Тя е направена в композиция текст с Stroke and Scribble вариант 1. Ето е къде е. Ако не знаете къде ви се намира композицията, десен бутон Review Composition in Project и той ви селектира къде се намира тази композиция. Сега drag и drop. Олеле, тя е маничка моята композиция. Добре, такъв ще ми е банера. Сега това не мога да го скейлна. Значи, след като съм импортнала композицията, тук не мога да скейлна. За да направя това, трябва да дойда тук. Тъй като тази композиция е с по-малък, тя вижте 500 на 300. Хубаво е да си ги правите в по-голям размер, за да може да се скейлват и да се правят такива някакви нещица. Защото иначе ако увелича самия ще бъде размазан самия слой, тъй като това тук, самия слой е растер. Така че или го правите вектор, или не го правите такъв. Добре, колко беше този? 855 на 320. Малко е големичко, но от тук сега на мен не ми трябва цялата анимация, на мен ми трябва от тук до тук, да кажем 52 секунди. Изрязвам си я до тук. На това място бих могла да сменя и фона. Composition Settings, да знам някакво червено. Може би не е чак такова червено. Малко да ми вади очите така. Хоп. Тук смених, в смисъл нямам фон фактически, смених фона на самата композиция. И от тук вече, както съм я селектирала в момента, Add to Render, не ви трябва Media Encoder. Оставяте го lossless, т.е. без загуба на качество и му казвате къде искате да се експортне. Къде беше текст? За гифче AVI или поредица също може да направите. Оставяте го както е по подразбиране. Render. Undo Group Mismatch. Красота. И сега, ако имам Photoshop, ще стане по-лесно, обаче. В смисъл, отворен Photoshop. Дали натиснах Enter? Къде беше сега? Текст. Оп. Сега това нещо ще е голямо. Хайде. Нещо запецнахме.
Питам от тук да го отворя. Просто не ми изписва колко е голямо. 40 мегабайта е това нещо, което е доста, тъй като е некомпресирано. Така, тук бих могла отново да продължа да го изрязвам или цялото да го намаля, както си реша. От тук нататък експорт, Save for Web. И тук гледате да е GIF, разбира се. Сега тези настройки мисля, че е най-добре ето това да бъде оставено като задание и съответно, за да ви се повтаря безкрайно, трябва просто в Looping Options да отметнете Forever. Дори тук бихте могли да го намалите, да го направите 500 пиксела на 187 примерно. Ето толкова да бъде голямо. Както, нали, решите. Аз ще го оставя както е по подразбиране. Може Play да си натиснете да го прегледате, ако ви издържа компютъра, естествено. И тогава натискате Save фактически, не Done, а Save. Той трябва да ви пита отново къде желаете да го експортнете. Тук пишете, айде да не е за гифче вече, ми CNG. Save. Това е. Така експортвате GIF, без да минавате през друга програма, защото в самия After Effects няма, както ви казах вече, няма възможност за експорт с компресия. Photoshop върши идеална работа, не е нещо сложно като такова. Нали, тук му казах да се експортне. Ето го къде е. През кое да го отворя? Ето го. Би трябвало да се лупва, само че може самата програма, през която го показва, да не лупва. Не съм много сигурна. Open with. Би трябвало директно в браузъра да може да ви се отвори. Значи не съм отметнала Forever да бъде. Тоест трябва втори път да го експортна. Save for Web. Да, тук просто не съм натиснала това нещо. Save. CNG. Така. Drag и drop. Ето го, сега се повтаря безкрайно. Добре. Значи по този начин от една анимация може да си направите, да си извадите части от нея и да направите съответно GIF, да ги преоразмерите. Тоест тук на мен в случая не ми се наложи да намалявам нищо, защото оригиналната ми композиция е с много малък размер. Тя е 500 на 300. Само че ако бях някъде другаде, примерно в тази, макар че най-вероятно и тя е малка, тази е 1920 на 1080. Значи ако искам нея да е експортна, само да пуснем снега. Сега тук ще имаме надпис на кирилица, после ще смехория. Но този
това нещо мога отново да го използвам за GIF. Значи махам Render Queue. Селектирам кое трябва да е. Десен бутон, Review Composition in Project, така. Идвам тук, drag и drop. Сега тя е много по-голяма, виждате. Така че трябва да я scale с Shift. И разбира се да видя дали ще се събере всичко в кадър. Тъй като е доста по-дълго, трябва да избера някаква част. Може да е Весела Коледа, може да е Happy New Year. За да се събере, трябва да го прекомпозираме ето по този начин отново. И съответно тук виждате, че е с прозрачност това нещо. Ето, така че и фона съм сменила дори. Ако искам, разбира се, мога още да го намаля, обаче трябва да внимавам, защото снега ще почне, нали, да не се вижда. Scale 45 ще го оставя. Ето така. И съответно, къде е 2020? Значи издърпвам си композицията. Даже мога ето така да направя, връщам се в изходна позиция. Почвам да съкращавам от началото на самата композиция. Да махна така, да махна това, което не искам. Първо да видя докъде да го изрежа. Ето тук. Ето. Сега започва Happy New Year, след което 2020 много дълго време стои тук. 150 фрейма. Мисля, че е прекалено даже дълго. Ако искам да го забързам, просто отварям композицията и измествам малко 2020 към надписа. Анимацията свършва някъде тук. U. Дори това мога да съкратя, за да не стои толкова дълго време на екрана. И отивам отново в композицията, в която искам, нали, да видя какво се случва. Добре, значи на остро ще бъде. Натискам Tab от клавиатурата и отивам в композицията, в която работя. Значи няма нужда това да го правя. Изведнъж ще изчезне текста, защото нямам достатъчно време. От екран с сняг се появява надпис, след което като натисна Play, ето това ще се вижда. 150 фрейма. Значи са колко? 2 секунди, 4 секунди, 6 секунди обща дължина. По 25 кадра в секунда. Ето тук пише 25 кадра в секунда. И сега от това гифче, от тази композиция, не от това гифче, отново Composition, to render queue. Тук нищо не сменям. За гифче Ави просто трябва да му кажа къде отново да отиде. Окей, текст, Save, натискам Render. Това вероятно ще е по-голямо като размер, защото повече неща се случват. Няма да е, колко беше там, 40... колко беше? Да, сега е 121... 118 мегабайта. Защото има повече материал вътре. Това не ми трябва. Драг в Photoshop и пус. Файл. Къде беше? Export. Save for Web.
зависи от версията на Photoshop. Този Save for Web може да ви се намира на друго място. Понякога не е в експорта ми, в по-старите версии излизаше направо някъде тук горе. Така че просто това, което ви интересува, да намерите къде има опция Save for Web. При мен е в експорт. По принцип би трябвало да е в експорт, защото вие вадите информация от тук. И отново оставям всичко под подразбиране. Като ако не сте правили GIF преди това, може да ви излезне като някоя от другите опции тук, които не поддържат анимация. Само GIF-а поддържа анимация. Тук трябваше да отметна Forever и съответно да му кажа къде да се запази. Тук ще го кръстя. Какво беше? 2020 ще го кръстя. Ето. Save. Така. Къде ми е браузърчето? Ето го. Drag и drop. Доста добре стана. Общо взето това е. Иначе като бонус за ентусиастите днес махам Photoshop, защото ще натоварва доста. Като бонус за хората днес, които са дошли в часа, показвам как да си направите сняг. Макар че той има по принцип вграден такъв, който пак търсите тук в ефекти. Къде са ефекти? Ефекти, пресети. Пишете Snow. Да. Ето CC Snowfall. Сега, за да направите сняг, може ли всичките да ги прибера ето така? За да направите, всъщност някои от ефектите работят само върху допълнителен слой. Аз ще добавя един такъв солид. Жълт ще бъде, айде. Не знам защо е жълт, просто нещо с жълто съм правила. Може би трябва да е черен, не съм много сигурна. Да. Защото ефекта се смесва по принцип. Ето, виждате ли? Беше жълто и самия сняг не се вижда. Когато направя слоя черен и снега... по принцип да. По принцип да. Ето тук да не е смисъл беличко. И тук, сега това е вече процедурна анимация. Тук не управлявате с ключове, макар че има едно-две места, където бихте могли да направите ключове. Имате големина на снежинките. Този ефект се появява и ето тук. Напомням, същите опции ги имате тук в ефект контроли. То е различно от ефект. Effects and presets. Колко флейкс искате? Може повече, може по-малко. Размера, видяхте, има някакъв краен вариант на този размер. Вариации на размера на тези снежинки. Дълбочина на сцената, колко да бъде по-плитка или по-дълбока. Съответно скоростта, с която да се движат тези снежинки. По-бързо да падат или по-бавно. Аз ще оставя по подразбиране тези настройки. И съответно забавно е, че имате вятър. Тоест този вятър, като го настроите, мога да го усиля, защото в момента е доста слаб. Вижте какво се получава. Снежна вихрушка. Малко насечено изглежда при вас, но движи се бавничко, като истински сняг. И съответно опастито може да е малко да се вижда малко повече. Сега, значи Composition, Layer Settings.
бял сняг. Сменям цвета на самия слой, защото отново смених режима, по който дали се композитва с оригинала, с белия слой в момента, защото му смених цвета, или искате да се вижда върху останалата част от композицията. Ето го слоя в момента отгоре върху останалите неща. И в момента имам два вида сняг. Един, който е създаден на ръка с къстъм снежинка, такава, която съм направила, и съм използвала система, нали, с която да ги анимирам тези неща, и съответно отгоре имам ето го слоя с съответно снега. Ако не искам естествено толкова да го духа вятъра, ще намаля, а не variation, исках wind малко да намаля. И може би да не е толкова, да не са толкова много самите снежинки. Виждате, че общо взето променяте параметри. Това са слайдери, някакви настройки, по които просто цъкате и като ви хареса, го оставяте така. Като не ви хареса, пак спирате, правите пауза и съответно променяте някои от настройките. Спред, какво ли ще постигна с този спред? Може би повече въртеливо движение. Wiggle също на самите снежинки, защото снежинката, когато пада, тя се движи не по права линия, ами пада по зигзаг. И съответно може да подсилите това усещане. По-лесничко се смята. Сега се движат много по-бавно и така. И общо взето това е. Такъв е снега. Това, което аз съм направила, защото исках да видя дали може в After Effects да се направи такова нещо, то е на друг един такъв слой, който е с цвят магента. И тук върху него имам вече един Snowfall, който съм го изключила. Сега ще го включа. Ето го Snowfall как изглежда тук. Същия този ефект, само че върху този слой. Тук снежинките падат вертикално, много по-бавно и така нататък. Общо взето нищо не съм пипала по тях. И оставила съм слоя, т.е. ефекта върху слоя, просто за да мога да покажа разликата между едното и другото. Сега тук съм използвала друг ефект, който отново търсите в ефекти и пресети, и общото название на този тип ефекти се нарича Particle. Системи за управление на множество частици. Такива, които ви показах в началото на семестъра, там дето може освен за ефекти да се използват, т.е. за дъжд, сняг, дим, такива неща, огън, може да се използват и за симулации на тълпи, само че тук, нали, в After Effects такова нещо няма. Тук имаме общо взето само физически такива симулации на природни феномени. Тук имате вградени три системи за партикъли. Аз съм използвала една от тях, тъй като само една ми разрешава да сложа къстъм частичка. Тоест да си нарисувам нещо или да си сваля от интернет и да го приложа като снежинка. Защото Snowfall, ако се загледахте, може би не сте се загледали, тук в Snowfall нямам... Един момент. Извинявам се. Тук имам флейкс, обаче не пише какъв е този флейк. И size, и variation, обаче не се вижда какъв е флейка. Докато в системата, която аз съм сложила, една от тези трите, честно казано, никога не мога да запомня коя от всичките, просто това, което търся е къде мога да задам къстъм частичка. Да, какви са общите неща с всяка една система частици? Имате скорост на зараждане на частицата. Сега няма да отварям под менюто. Имам longevity, т.е. продължителност на живота на тази частица. В секунди пише, че е тук настройката. Продюсър е примерно в 3D Studio Max, понеже, нали, работите с него. В After Effects се нарича продюсър, в 3D Studio Max мястото, откъдето се зараждат частичките, обикновено се нарича емитер. Друго какво имате? Имате физики.
физика, т.е. това е поведението на частичката. Дали ще се държи като огън, дали ще се държи като дим или пък ще се държи като сняг. След което имат тип партикъл и аз първото нещо, което отварям е да видя тук мога ли да сменя частичката. Сложила съм Textured Disk, което означава, ето тези тук трите ви позволяват да си зададете собствена частичка. Иначе изглежда ето така системата. Това е снега в момента, той си е частичка. Или звездички може да пръскате, много бяха модерни преди години. Просто като видя тези частички, знам, че това нещо е правено в After Effects, защото са такива, които са под разбиране. Или пък такъв тип сферички. Поведението остава същото, както съм го настроила, а пък виждате, частичките са различни. Имате купчета. Ето купчета, сега ще се въртят купчета. Всъщност те даже не се въртят, защото няма такава няма въртеливо движение в момента. Тук отново има Rotation Speed, колко ще се... Ето ги, променям ги в момента. Без да слагам ключове. Може да сменяте цвета от зараждането до смъртта, т.е. могат да бъдат жълти като се появят и червени като умират. И нали, най-различни такива неща. Това, което е важно е типа поведение на физиката, т.е. както казах, може да имате Fire. Сега ще се движат нагоре тези частички, защото огъня се движи по този начин. Аз съм къстомайзнала. Тук други неща се получават. Т.е. ако беше Particle World 2, ако сложа такъв в момента, ето ефекти и пресети, Particle World. Това може би е бил втори Particle World, който съм сложила. Тоест, ако го драг и дроп тук и ще изключа този. И ето така изглежда по подразбиране този ефект. Пръска там нещо. И съответно продюсъра е, нали, както казахме, ето по този начин може да го управлявате, да е по-дълбоко, да е по-високо, да се мести наляво, да се мести нагоре, надолу и така нататък. Не знам в момента какво ще се получи. Физиката, айде ще направим Fire. Ето го. В момента по този начин се движи. И съответно имате гравитация, скорост, отново angle, т.е. някакъв тип завъртане на тези частички. Колкото по-голям е, съответно и крайният резултат ще бъде някакъв различен. Посока, в която да се случва, само че трябва явно нещо да бъде включено. Имате дори и под, този под може да има колизия, да го зададете като край на самата частичка и тя да спира на това място. И така, продължителност на живота, ако го намалите, вижте, спират частичките до ето там. Не продължават по-нагоре. Скоростта, с която се зараждат, като я увелича, и броя на самите частички става все по-голям и все по-голям. И така, това е фактически нещо, което исках да покажа, а от тук вече мога да задам, сега ако кажа Textured Disk, в момента нищо няма да се Ctrl-Z. Вижте как под менюто тук на самата текстура не е активно в момента, защото съм на конкретна частичка. Когато сменя тук Texture Disk, ще светнат тези опции долу, където ще ми разреши да добавя съответно кой от слоевете в тази композиция да бъде текстура за тази симулация. Сега аз имам снежинка, ето е къде е. Тя трябва да е нарисувана, т.е. да е импортната в композицията, защото тук всичко работи на слоеве.
Сега обаче аз мога да избера нещо друго да ми бъде. Може да е примерно 2020 и тук да му кажа избери ето това примерно и ми го направи. Значи може и малко да ми е забила самата програма. Да. Уха. Кога успяха да се натрупат 30 гигабайта? Леле. Може от това да е. Да. Не иска с текста да работи в момента. Да не би да е заради това. Защото има анимация на него. Я. Ето 2020. Виждате ли го? В момента използва слоя 2020, за да направи анимация с тези изображения. Той даже и Веселата Коледа ми показваше. Ето е Весела Коледа. Само, че трябва много да се приближа. Която е извита и в нея даже има и анимация. Още по-страшно изглежда. Само, че отново, тъй като има анимация тук, аз трябва да я изтрия тази анимация, за да се вижда през цялото време. Иначе в партикъла ще се вижда само тази част, която е от анимирания слой. Затова, нали, човек трябва да се образява, както в случая. Значи с снежинката става най-добре. Само, че сега тази снежинка няма да се държи като снежинка, ще се държи по друг начин, тъй като е зададено да се движи. Физиката в момента, която се симулира, е fire, т.е. огън. И така, тук по този начин съм направила Twirly ли беше? Връщам се в основния партикъл и сменям настройките, които бях променила там. Много е забавно, защото има и гравитация, имате и контра на гравитацията и съответно доста детайлно може да направите някакви неща, ако, разбира се, ви се занимава. Ами добре, това ще е за днеска.